Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Среща. И по традиция нашето предаване ви запознава с някой, който носи добри новини за вас. Знаем, че в България, пък и в цяла Европа, добри новини са лоши новини. Но отново ви казвам, че има и добри новини, които наистина са добри за вас. Ние имаме нужда от мир, ние имаме нужда от надежда, ние имаме нужда от спокойствие, имаме нужда от вяра. Това се старае да направи вашето сърце по-добро, по-отзивчиво и по-меко. Нашето предаване, новата среща. Така че останете с нас и бъдете благословени. Днес в студиото на Българска християнска телевизия имаме един чудесен гост от Съединените американски щати. Майк Хайман, който идва с добрата новина, че Бог е същият в Америка, в България и по целия свят. И той е същият и днес. И може да говори на сърцата ви. Добре дошъл в студиото на Българска християнска телевизия на Майк Хайман. Welcome to Bulgarian Christian Television of Mike Hyman. Thank you so much. Благодаря ви много. Майк, откъде точно, от кой щат на Америка точно идваш? From which states of America you come here? I came here from Tulsa, Oklahoma. Аз идвам тук от Тулса, Оклахома. I was actually born in outside of Los Angeles, California. Но съм роден близо до Лос Анджелес, Калифорния. Yes. And what is the reason you come to Bulgaria? Каква е причината ти да дойдеш в България? The reason is Jesus sent me here along with those of us on the team. Ние сме един голям тим и причината е, че не вярваме, че Исус ни изпраща тук. To declare the good news. За да споделим добрите новини. Jesus died for all, that all could be saved. Че Исус Христос умря за всеки, така че всеки може да бъде спасен. Every one of us has had a life-changing experience with God. Всеки един от нас, от нашия тим, има невероятно променещи живота му свидетелства. And this is what compels us is to love people, and Bulgaria is on God's radar. И искам да ви кажа, че България е в Божият фокус в този момент и точно поради това сме дошли да споделим неговите чудесни проявления с вас, българите. Аз знае, че ти си вярваш в Бога, човек, но как става това? Човек, ражда ли се вярващ? I know that you are believer in God, and I like to ask you something. Do the man have a birth, be born with faith in God? It's a fantastic question. Това е един невероятен въпрос. I'm not sure that when a child is born, that they're born with faith. Аз не съм сигурен дали детето, което се ражда, има някаква вяра вродена. I believe a child is born alive and in relationship with God. Но детето се ражда за живот и взаимоотношение с Бога. Because of Adam and Eve's original sin. Защото поради първородния грях на Адам и Ева. When a person reaches a certain age in their life. И те бяха родени от Бога и започнаха да преживяват различни неща в своя живот. May be different for every human. И това бяха неща, които са различни от преживяванията на всички хора. For me, I was 5 years old when I committed my first sin that I was aware of. И искам да ви кажа, че когато бях едва на 5 години, аз започнах да правя първите си грехове. That is when I spiritually died. И тогава на практика духовно умрях. I still remember it right now. Все още помня
Как стана това? I'm 57 years old. Вече съм на 57 години. I remember when I first died spiritually. Обаче си спомням ясно как духовно умрях по това време, като 5 годишен. Как продължи живота ти? Разкажи ни нещо за живота си. How your life continued? Tell us about your life. My life is common in many ways. Може да кажем, че като на повечето хора в повечето случаи. Sadly, in America, divorce is very common. Днес в Америка разводът е много често явление. My parents were divorced. I was about 5.5 years old. Когато бях на 5 години и половина, моите родители се разведаха. My father was very angry about the divorce. Баща ми много беше гневен и се ядосваше за този развод. And for many years he used to speak very badly about my mother. И непрекъснато за много години говореше лоши неща за майка ми. My mother, on the other hand, was very quiet. На практика майка ми беше много кротка. We lived with my mother. Аз израснах с моята майка. Later each of them remarried different people. По-късно единия се ожени и другия се ожени за други хора. But I was damaged, as was my brother and my little sister. No, you have one brother? I have one younger brother, one younger sister. In those days. Ние тримата платихме тая цена. Бяхме просто деформирани с моята сестричка и с моето братче. We were all damaged from the divorce. Всичко това даде лошо отражение върху нас. God doesn't intend married people to divorce. Бог не се удоволства, когато женени хора се развеждат. Very difficult on the children. Много, много е лошо и тежко за децата. So as we grew, и така ние растяхме. I was an angry young man. Носех гняв в сърцето си през цялото време. I got in a lot of fights, got in a lot of trouble. Имах, създавах много проблеми и ситуации, в които не беше добро нещо. I was tossed out of four schools before I was in fifth grade. Four schools? Thrown out of four different schools before. Аз учех и напусках четири различни училища преди да се дипломирам. Because I was an angry young boy. Защото всичко, което правех, беше водено от гнева. But I did have a good ability in athletics, in sports. Но бях добър атлет и това беше оценено. And I participated in many. И участвах в много състезания. I love what do you do? Какво правиш ти? I loved American football. Аз много обичам американския футбол. And I also loved surfing, water sports. Особено обичам водните спортове и сърфирането. And so these were my salvation at the time. И това беше де факто моето спасение по това време. I excelled rather well at each of those sports. И аз активно участвах в тези спортове. And it helped channel my anger. И се опитвах по този начин да канализирам бунта и гнева си. And enjoy life a little bit. И поне да има нещо добро в моя живот. I also began to work with my father in business. Започнах бизнес при моя баща. My father was a very brilliant businessman. Той беше брилянтен бизнесмен. And I thought I'm going to work with my dad. It's a good thing. И си мислих, че когато работя с моя баща, ще той наистина ще бъде добро нещо. From 11 years old until 22 years old I worked with my father. От 11 годишен до 22 години аз работех при моя баща. By the time I was 16 years old, до 16 годишна I actually managed about 16 different stores that he owned. Аз бях менеджер на около 16 от неговите магазини, които той притежаваше. And by manage I mean I used to visit and observe to make sure things were под, being done correctly. Под менеджмент разбирам, разбирайте, аз ходих и наблюдавах и съблюдавах работата и отчета на дейността, която се развиваше там. Eventually I was 19, I moved to Colorado. Когато направих 19 години, отидах в Денбър, Колорадо. And I opened up a
business there for my father. И отворих нов бизнес за мой баща. And it was our first attempt out of the state of California. И това беше моето първо напускане на Калифорния. And the store did very well. Магазинът се развиваше много добре. I was going to college in the evenings and working all day. Аз вечер ходих да уча в колежа, а цял ден работих. And looking to expand the business. И се стараях да разширя колкото може бизнеса. But something happened. Но нещо се случи. I did not know this at the time. Не можех да разбера и не знаех по това време какво се случва. But it was at that time in my life the Holy Spirit began to, let's say, take notice of me and deal with me. Тогава Бог чрез Святия си Дух е започнал да работи с мен. I was born Jewish. Аз съм роден евреин. I didn't go to Hebrew school. I didn't become a Bible expert. Не съм обаче, не съм ходил в библейско училище тяхно, нито пък съм библейски експерт. So my family, we were more secular Jews. Ние бяхме светски евреи. So my knowledge of God was almost nothing. Почти нямах някакви данни и знания за Бога. And I didn't care. Това изобщо не ми беше грижа. As long as my flesh was happy, I was happy. Когато плътта ми беше окей, и аз бях окей. I was not a very deep person in those days. В тези дни изобщо не се задълбочаваха на живота. All I cared about what I look like. Просто ме интересуваше само как изглеждам. The girls think I'm cute or not. Исках да момичета да казват, че съм сладък и красив. So the Holy Spirit began to deal with me. Обаче Святия Дух започна да работи с мен. I had a dream. Аз имах сън. In the dream I was 30 years old. Който ми показа какъв ще бъда на 30 години. It was so real. When I woke up, I didn't even think I was who I was. По такъв начин ми беше представен, че дори не мислех за себе си това, което съм. In the dream, all of my goals were achieved. Rich, famous, and 30 years old. Всички мои цели бяха изпълнени. Богат, красив, успешен. Cars, girls, коли, money. Момичета, пари. But I observed in the dream that I was extremely unhappy. Но усетих в съня си, че съм изключително нещастен. Actually, I felt suicidal in my heart. Аз чувствах желание за самоубийство в този сън. Is that all there is in life? Което прекъсва всички причини за живот. God somehow unlocked a key to my heart. Бог по някакъв начин отключи вратата на сърцето ми. You ask me in the beginning if a man can be born with faith. Ти ме попита в началото дали и човек се ражда с вяра. The answer is no. Моят отговор е не. But God is born with something, a man is born with something very unique. Но човекът, мъжът или жената се ражда с нещо уникално. Every human who is born into this world, всеки човек, който се ражда на този свят, is going to sin. Той ще се греши непременно, ще живее в грях. That leaves what one preacher I heard called a God-shaped hole in their heart. Един проповедник беше казал, че има дупка в сърцето на всеки човек. Many people who have ever lived have spent their entire life trying to fill that hole. И хората, които имам, почти всички се мъчат да запълнят тази дупка през целия си живот. They fill it with women. Пълнят с жени. With men. С мъже. With alcohol. С алкохол. With tobacco. С тютюн. With food. С храна. With drugs. С наркотици. With activities. С някакви дейности. Anything life has to offer. Всичко, което живота може да предложи. Trying to fill the hole. И се мъчат да запълнят тази празнота и дупка в сърцето си. Many people have died. Много хора обаче умират. Without that hole being filled correctly. Без да могат да изпълнят тази празнота с нещо съществено и истинско. The only one who can fill a God-shaped hole is God himself. И единственият, който може да запълни
тази пропаст в сърцето ни е Бог чрез себе си. That is my answer. Това е моят отговор. Is man born with faith? Дали е човек се ражда с вяра? No. Не. Faith comes according to the scripture by hearing the word of God. Според Библията вярата идва от слушане на Божието слово. The day that Jesus came into my hearing. Когато Христос един ден влезе в в обхвата на моя слух. I should say his name came to me not as a curse word, but as himself. Неговото име влезе в слуха ми не е като просто като някаква обидна дума, но лично той го изпрати до мен. I used to use his name in vain all the time. Аз много често се правях майтап с неговото име и като всеки невярващ човек. We can go anywhere in the world right now and people use the name of Jesus in a, as a curse word. Отидете навсякъде по целия свят, хората обидно използват името на Исус Христос. This particular day, но в онзи специален ден, a man came into my store. Влезе един човек в моя магазин. He was full of joy. Беше изпълнен с радост. Praising Jesus. Хвалеше Господа. And I thought to myself, аз си казах, just buy something and get out of my store, please. Ай, то закупува нещо и да си изчезва от магазина. So he ended up buying something. И той отиде да купи нещо. And he left the store. И напусна магазина. But the experience never left me. Обаче това, което видях, никога не ме напусна. God began to send different people to me. Бог започна да изпраща различни хора при мен. And they began to tell me about Jesus, this guy. И почнаха подобно на този човек да ми подхвърлят нещо за Исус Христос. As a Jew, Jesus is not my friend. Като евреен, Исус Христос изобщо не ми е приятел. Most Jews aren't very happy about Jesus. Повечето от евреите не са щастливи, като чуят за Христос. Even though I didn't know anything about him, he was my enemy. Въпреки че нищо не бях чувал съществено за него, той беше мой враг. As time went on, I quit my father's business. Дойде време, когато напуснах бизнеса на баща ми. I moved back to California briefly. И набързо отидах до Калифорния. Where my stepfather, където моя втори баща, he had an experience with Jesus. Беше християнин. I loved my stepfather. Аз обичах моя втори баща. A decent man. Беше чудесен човек. He did not abuse us. Никога не ни е насилвал или наранявал. He meant well. Много добре се носеше с нас. But I saw something different in his eyes. Но в неговите очи аз видях нещо различно. He actually changed. Това беше променен човек. And I looked into his eyes one day. И веднъж се загледах в очите му. I thought, who are you? И го попитах, защото преди не беше такъв. Кой си ти? He told me what happened. И той ми каза, че нещо се е случило. And I became very fascinated. И аз много любопитствах. I began to go to Bible studies with him. Започнах да ходя на библейско обучение заедно с него. I started to read the Bible. Започнах да дори да чета Библията. Only the Old Testament. Първо Стария Завет. I'm Jewish. Аз съм евреин. Not supposed to read the New Testament. Не биваше да чета Новия Завет. So I read the Old Testament. Така че четях Стария. And I thought this very interesting. И намерих това много интересно. The presence of God was with me. Божието присъствие беше с мен. He was softening me. Той ме обгърна. Kind of like pouring gentle amounts of water on very, very dry ground. Така както става, когато поставиш чаша вода върху напукана и суха земя. One day I was with my family in a Bible study. Бяхме учили заедно с семейството ми на библейско училище. And there was an older man, a white man. И там дойде един побелял стар възрастен човек. Praying in the spirit like I have never seen before. И за пръв път видях една особена молитва, която не бях виждал. And I have never seen since.
И да ви кажа честно, от тогава не съм виждал до сега. This man was full of the Holy Ghost. Този човек беше пълен със Святия Дух. He crawled over to me on his hands and knees. И той crawled like a baby on his hands and knees. He crawled over to me. Той коленичи пред мен като малко дете. And he looked into my eyes. И така дойде и ме погледна в очите. His eyes were beautiful blue eyes. Това бяха едни прекрасни сини очи. It looked like I could dive into his eyes. И аз можех направо да плувам в тези очи. He said, "Won't you accept Jesus?" И той каза, "Защо не си приел Исус Христос?" And I looked at him. И аз го погледнах. And I looked at the room. Огледах се наоколо в стаята. And I thought to myself, и си казах, I'm a man. Аз съм мъж. I have pride. Аз имам мъжка гордост. I will not be pressured into making a decision. Не може никой да ме притиска да вземам някакво решение. So I looked at his eyes. Обаче погледнах в очите му. And I said no. И казах не. At that very moment, точно в този момент, God is my witness. Бог ми е свидетел. I felt the presence of God leave me. Усетих как Божието присъствие, което беше до някъде в мен, напусна ме. You remember when I said I died when I was 5 years old? Спомните ли си, когато ви казах, че умрях духовно, когато бях 5 годишен? It was almost the same feeling. Почти същото преживяване. His presence was усещане. So gentle with me all of those months. През всички тези месеци неговото присъствие беше започнало да влиза в мен и толкова нежно и радостно. He was with me all those months. Той беше с мен през всички тези месеци. I never knew it. Аз никога не знаех на кого се дължи това. He was like a shadow to me. Той беше сякаш като сянка над мене. When I said no, когато обаче казах не, he exited. Той просто напусна. I got up. Изправих се. I went to another room. Отидах в другата стая. I cried. И започнах да плача. I said, "What have I done?" Какво направих точно? I knew I had done something very wrong. Аз усетих, че направих нещо неправилно. For 2 years. За 2 години. I stayed away from all Bible meetings. Не посещавах никакво библейско събрание или поучение. I should back up a little bit. Малко се връщам назад. Just before that experience. Точно преди това преживяване. There were 2 nights in a row where I had very bad dreams. Аз пътувах, имах и когато почивах, имах две лоши съня. Satan knows when Jesus is dealing with people. Сатана е наясно, когато Христос започне да работи с определен човек. If it's God's will that none should perish, then surely it's Satan's will that all should perish. Ако ти се отдалечиш от Господа, Сатана се приближава до тебе. They are perfect opposites. Те са съвършената опозиция. I had a dream. When I opened my eyes, my dream did not go away. Когато си отворих очите, сънът продължаваше да продължаваше. My sister was sleeping in the same room that I was sleeping. Сестра ми спеше в същата стая, където спях и аз. A black dog sat at my bedside. И аз видях как едно черно голямо куче застава от дясната ми страна. It was like the Egyptian dogs that guard the underworld. На онези охраняващи египетски кучета. I saw a head floating above my bed. Аз видях man's face. Човешко лице навесено над моето легло. My body, every square inch of my body, всяка точка на тялото ми, from my tip of my toes to my fingertips, от ноктите и пръстите ми, my bones were breaking, всичко трепереше. I screamed. Аз кимтях. Nothing came out.
Обаче никакъв звук не излизаше. Not a sound. Никакъв звук. My tongue couldn't move. Не можеше да се движи езика. One of the Bible meetings that I was in. В един от библейските часове преди това, когато бях. I heard the preacher say these words. Бях чул един проповедник да казва. If you're ever in a position where you have no time to pray. Когато си в състояние, не си в състояние да се молиш. Just cry out the name of Jesus. Просто плачи, изплачи името на Исуса. I tried. И аз се опитвах. Точно в този момент. Исках да кажа и. The devil had my tongue even. Обаче дявола беше хванал и езика ми дори. Finally I said the name of Jesus. Най-накрая успях да произнеса името на Исус. Those devils left me. Everything left instantly. И всичко, което ме нападаше в този сън, изчезна за секунда. The next night. Следващата нощ. At exactly the same time. По същото време. The same thing happened again. Същото отново се случи с мен. But immediately as I felt my bones begin to break. Когато усещах как идва и се разтреперват моите кости. Quickly I said Jesus. Бързах да извикам Исус. Исусе. Everything left. И всичко напускаше. I got up. Изправих се. About 3 minutes after 12 midnight. Точно в полунощ, 3 минути след това. I walked back and forth in the room. Вървях напред-назад из стаята. I said this is a world that I am not very comfortable in. Това е, си казвах, е свят, в който не се чувствам удобно. 2.5 years later. След 2 години и половина. I was living in Hawaii. Живеех в Хаваите. Surfing very large waves. И сърфирах в едни огромни вълни. And the Lord began to deal with me again. И Бог отново започна да работи с мен. He's so patient. Той е толкова търпелив. There's a lot of testimony that I'm going to leave out. Много от моите преживявания ще спестя. But I want to get to the point where I was saved. Искам да ви споделя как Бог спаси душата ми. I was so disappointed in myself. Толкова бях разочарован от себе си. From the time that the Spirit of God left me. От момента, когато Божия дух ме напусна. Everything I thought that was good about me. Всичко, което мислех за себе си, беше добро. Everything about me that made me proud. Всичко, което правех, се чувствах горд от него. It all fell apart. Всичко обаче се разпадна. I became mean. Загуби значение. Angry. И когато говоря това, аз се спомням как се раздразнях. Раздразнявах от това. I even did a little bit selling drugs. Аз дори паднах и в малко в наркодилърство. I swore in my life I would never do this. Аз се закълнах в живота, че повече никога няма да правя това. I did that even. Обаче въпреки това го бях направил. One day I read the paper in the Hawaii newspaper. Четах в един вестник една сутрин. An evangelist was passing through town. Че един евангелизатор ще мине през града. I looked at the advertisement. Погледнах рекламата. A meeting tonight at 7:30. То беше същата вечер в 7:30. Hotel. В хотела. I'm going. И аз отидах. I'm going to get saved. И аз просто отидах, за да бъда спасен. I said those words. И аз казах това, изреках го. How easy was that? Колко лесно беше. I got to the meeting. Отидах на събранието. I heard the word. Слушах словото. Faith comes by hearing. Дойде чрез слушането, дойде вяра. And hearing by the word of God. Това беше Божието слово. When he asked anybody wants to be saved. И когато той попита иска ли някой да се спаси? I stood up out of my seat. Аз се изправих. I walked to the front. Просто излязох напред. The man led me in a prayer. И човека ме ръководи в молитва. I began shaking violently. Такова разтреперване дойде върху мен. My entire being was shaking. Цялото ми вътрешно естество се тресеше. Nobody touched me. Никой не ме докосна. When he walked by me, когато той дойде при мен, he said these words to me. Ми каза следното. I command the devils around that boy to leave.
аз заповядвам на дявола, който обикаля около това момче, да напусне. I never forget my thoughts at that moment. Никога няма да забравя какво си помислих в този момент. As I was falling backwards, когато the power of God knocked me down, в момента, когато падах назад от Божията сила, on my way down, докато падах, I thought to myself, аз си казах, I'm 24 years old. Аз съм само на 24 години. He called me a boy. А той ме нарича момче. I'm training for a world championship triathlon. Аз тренирам за световен шампионат. I'm big and strong. Силен съм и съм мощен. He said I had devils. А той ми говори за дяволи. Boom, I hit the floor. И паднах на пода. I fell with my arms wide open, like a cross. Чувствах се, сякаш съм разпънат на кръст, с отворени ръце. I began to cry. И тогава заплаках. I wept uncontrollably for 45 minutes. 45 минути безконтролно сълзите падаха от очите ми. At about 20 minutes, 20 минути, as I was on the floor, докато бях на пода, two very, very big Samoan Christian brothers, два големи едри християни братя. If you know the Samoans, they're big people. Samoans? The Samoans from the island of Samoa. Аха. Той говори за представители на един остров. Big and strong. Огромни мъже. They tried to pick me up off the floor. Те се опитаха да ме вдигнат от пода. Two big men. Двама силни мъже. Five of me could have fit into two of them. Може би пет души не могат да ги надвият. My hands were laying down on the floor and the back of my hands were touching the floor. Задното на ръцете ми беше сякаш залепено на пода. They could not even pull one finger of mine off the floor. Те дори не можаха да помръднат един пръст от моите ръце. They tried. Опитвайки се. Опитваха се доста. They looked at each other. Поглеждаха се. They started laughing. И се смееха. The man of God, Божия мъж, who cast the devils out of me, който изгони дявола от мен, he looked down at me. Погледна ме. He started laughing. И почна се смее. When God's laying on top of you, когато Бог легне, каза, върху човека, върху тебе, nobody's going to pick you up until he's releasing you. Наистина никой не може да те повдигне. So, as I was giving up all of the weight of sin in my life, и докато плачех, аз просто се освобождавах от всички грехове в живота си. I was receiving the weight of God in my life. Приемах Божията вълна да влезе в живота ми. I tell you, he is real. Това е истина. Once time was finished for me, 45 minutes. След това всичко свърши. I sat up. Аз се изправих. I got up. И I looked around. Огледах се наоколо. And all of a sudden I loved everybody that I hated. И изведнъж разбрах, че нещо се е случило с мен. Аз обичах всички хора, които бяха там. I saw my mother about 4 days later. 4 дни по-късно видях майка си. By this time she was living in the islands. Тя тогава живееше на острова. She looked into my eyes. Тя ме погледна в очите. She says, son, каза, синко, what happened to you? Какво ти се е случило? Your eyes are different. Твоите очи са различни. I said, mom, аз си казах, майко, Jesus died for me. Исус умря и за мене. I'm gonna live for him. И аз ще живея за него. January 8th, 8 януари 1983. И трета. About 9 o'clock at night. 9 часа през нощта. Was when my life began. Започна един нов живот за мен. I've been living with Jesus now. И сега аз вярвам в Христос. More than 32 years. Повече от 32 години. I'm so thankful. Аз съм толкова благодарен. Уважаеми зрители, чухме едно невероятно свидетелство от Майк Хайман. И аз вярвам, че това свидетелство ще докосне и ще промени много от вас. Останете с нашите програми, мислейки върху това, което споделихме с вас. И бъдете благословени
очаквайки българска християнска телевизия със следващите й програми. Да дойде, да развесели духът ви, душата ви и да направи Бог по-близък за вас.